виж това как е станало. Добре така. Там къде искаше да слъм нещо такова. Цвета или нещо такова. Видях го вчера. Ама ли че по-добре така? Че не използваемо. Сафата, ама ако мога снимаш малко по-далеко. Снимал съм го, всякъде го снимай. Стария бос да не каже какви сте майстор ще стигне нали там. Та ще найде. Sooner or later. Виж, така сега мога да сложиш нещо там. Така мога да сложиш нещо там. Разбрато си говорим тази стая. И она там нагоре, дето цялата стъклена. Те са най-газариските и най-скатаните. Значи хем да се скатаваш, хем са най-обектаджийски всичко да виждаш. Ето, докара да ме снимаш сега. Как си? Обаче, докато се отворим, тръпнаха ми само краката. Трябваше да кажеш, не се облека малко, по-представите ли? Фаня горната Софите сега от тук. Оттам ми идва много наблизо. Ето Софите как завърта настрани. Това като се... Такова, като се затвори, като се гипсира, ще изглежда много тежко. Това Софите човек заедно. Просто по едно време се чуих как ще го дигнем. Аз още се чудя как сте го дигнали. От тук си ни докара. Отдолу? От едната страна, от другата страна с такова, с стълбите. Тук гардероб, че кога ще го затворите? Столата. Мишката туалетна. Добре, защо? Не са драго. На средната ли? Не знам. Не, защото ми докарахте тук да е зелен там също. Къде има вода. Устойчив. Сторича. Съм си взял лещата, да снима по-широко. Женската туалетна. Обаче тя в туалетата така както така станат идеални, някакви ги слагам така штрак. Тук гледам сега по това не има кранове някъде на това. Ето. Супер, супер. Колко повече кранове има, толкова по-добре. Трябва да влезем през шафа, а? Това заключвам. Не. Браче, Зарко. Не, Милко вчера разключва. А? Милко не включва. Левето рума. Аз не ми шахта, не съм само път.
Лъчо, той се абонира за видеото, да гледа. А? Лъчко се абонира той за видеото, да гледа. Как да ги гледа? Това на Орвел, какво беше на това? За твоя сайта? Да. А тук добре, тук няма да има Маркоч да ходи до асансьора. Не ми трябва да те нещо да кажат как да ходи. Трябваше да има тук, нали ще има помпа. А сервера има... Паче това кофта се снима така. Това беше първия сървър, сега втория сървър. Това не може да фаща на широко и... Цветарника отгоре. Как технично го правиш? Сторич, килерче. Не бе гледам, че тук е сландрава. Още вчера ги видя. И офиса на шапа. Радоим от вратата на врата. То сега като отвори вратите. Идвам да покажа от вратата как се влиза. Его, мивката, обаче това мивка много дълбоко така. Не, тук е окей, да са много кантер-тап. Брат, повечето аз мислих, че е малко. Вчера видях, много ми добре ми широка стаята тук, като сложим бюрото мира. Виж тази врата, отключена ли е тя? И тук едното за сторич, едното за закачалки, не? Един сторич, втори сторич. Само тук тази колоната, дето е по-тясна, всичко е перфект. Така, механиците, столовата. Има някои стени, дето не са затворени, не знаем защо. Утре ще има 6 човека, така че. А тия тръби за бойлера тук, не? А тя черната не е ли спринкварите или те ще имат дрейн тук? Едната е газ. Те гъста. Черната. С нея обърках спринквари. Окей, съблекалната. Но вчера гледах първите плана. Ти днес сега не мога да излезем, човек. Можем бе. То тук има дупка на драйвола, не са го затворили. Спокойно. Ето тук ти заключена. Двата душа. С циментовите платна. И 3 туалетни. Тук има такова, тук има оставена драйвола. Ето тук ще ми направя. Аз ще мина, ти мога да се заклещиш. Тук си го сложили зелена драйвола. Малко са лампите. Ще я звън аз. Аз ще се дозаснема отгоре. Ще я да карам жена ми на ресторант. Не може да бъдеш той. Mother's Day. Абе, Mother's Day, ще дам един Mother's Day. Съм му казал, разбирате ли 8 марта или май? Не станаха ли много Mother's Day-овете? Mother's Day няма, само един. Има Father's Day, бе? Само един. Добре, бос, айде, снимай си. Що ще направим с това, бе, с този акаунт? За това ли? Ами... Защото, че нещо трябва да направим, че лампите Ще трябва да ги вземем. понеделник ще отковаме, трябва да отворим акаунт за стока. Добре, значи понеделник ще трябва да знаеш. Добре. Чао.
Да. Ало. В шопа. Правя видео в момента. Малко. След малко... Парапета и нататък стъкления парапет. Градинката. Гледка от втория етаж. От конферентната зала. Една кухничка. Софата за асансьора. Гаражната врата. In progress.